И здравейте хора, аз съм Габи и в днешното видео ще ви разкажа за топ 10 безплатни игри за телефон. Вие не забравяйте да се абонирате за канала ми и да ударите лайк бутона. И сега нека да продължаваме. На топ 10 ще сложим Fortnite Battle Royale. Това е игра, в която влизаш в едно лоби с 100 човека и започваш да се биеш. Слагам го на 10-то място, защото за телефон играта е безплатна, но не за всички телефони става и отнема доста място, такива неща. И да, и може и вече почти всички имат компютри, PlayStation и такива неща и могат да си стеглят на нея безплатно. И да, това е за топ 10. На номер 9 хора слагаме Apex Legends. Тя игра като Fortnite, само че малко по-различна. Пак влизате в лоби с 100 човека. Тя е first person игра. Всеки имате различни герои, всеки герой с различна магия. И да, това е за Apex. Също има безплатно за телефон, но може да си изтеглите за PlayStation и лаптоп и така нататък. И добре, нека да преминаваме към 8-та позиция. На номер 8 хора слагаме Minecraft. Това е игра с блокчета, където трябва да биеш дракон и да победиш играта. Сигурен съм от вас, че всички знаете какво е Minecraft. И да, слагаме на 8 позиция, защото хората. Защото първо за телефон е платена, тя е единствената платена и още една друга. А пък за компютър можете да се изтеглите безплатно. И да, аз играя за компютър. И нека да продължаваме към топ 7. На топ 7 хора слагаме игра на име Green War. На Green War това е 2D игра, в която сте с едно човече, където трябва да стигнете и да убиете финален бос. Има много босове, чудовища. И да, играта е много готина. 2D. Аз съм играл част от нея, тя я има безплатно, но не е цялата игра. Ако искате да си вземете цялата, трябва да дадете 13 лева. Аз съм я играл малко и доста ми харесва. И сега нека да преминаваме към топ 6. На топ 6 скоро слагаме една игра на име Tomb of the Mask. Това е игра, в която ти си едно човече и трябва да минаваш ни лабиринти. Аз съм я превъртал като преди около 3-4 години. Играта много ме изкипи, буквално цял ден не спирах да играя. Играх. И да, нека да преминаваме към топ 5. На топ 5 хора слагаме играта на име Headball 2. Headball 2 е игра, в която ти си с форма на човече, футболна глава и трябва да се състезава с други хора и да спечелиш вашия двубой на футбол. Аз много харесвам Headball 2, даже имам 2 или 3 клипа в канала ми за нея. А сега нека да продължаваме към топ 4.
на топ 4 хора, слагаме играта на име Call of Duty. Call of Duty Mobile е игра, в която вие сте в един тим с хора и трябва да се биете срещу друг тим. Играта е много готина. Аз лично съм играл и Call of Duty Ghost и тези, които обаче ги няма за телефон. И да, нека да продължаваме към топ 3. И на топ 3 хора слагаме играта на име Roblox. Roblox е игра, в която има много мини игри, може да играете с приятели и да, съмнявам се да не знаят какво е Roblox, но за тези, ако има такива, които не знаят, ето какво е. А сега нека да преминаваме към топ 2. И на топ 2 хора слагаме една много интересна игра, която аз съм играл, на име One Level. В One Level вие сте в ролята на затворник, който трябва да избяга от затвора. Има първа, втора и трета част, аз съм ги превъртал и играта е много готина, даже мисля да правя видеа на нея. Ако искате, пишете долу в коментарите. А сега нека да продължаваме към топ 1. И на топ 1 хора слагаме играта на име Swordigo. Swordigo е 2D adventure игра, в която вие сте в ролята на човече, което трябва да убие финален бос, за да може да спаси неговото село и да си отмъсти. Играта е много готина. Това е първата игра, която аз изобщо играх през живота ми. Бях на 5-6 годинки. И да, това ще е за днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате за моя канал и да ударите лайк бутона. А от мен е чао!